Слава на Бога! Тази страни ще продължим да говорим за посоката на нашата църква. Аз мисля, че е добре в началото на учебната година, в началото на новата политическа година, в началото на новите неща, защото септември е един много динамичен месец. Както е казал поета, септември, месец на кръв, на подем, на погром. Така че септември е много динамичен месец. И затова ние трябва да знаем на къде идваме, откъде идваме и на къде отиваме. Трябва да знаем на къде вървим като църква. И за да можем да знаем тези неща, ние всъщност трябва да знаем каква е нашата цел, какво е нашето видение, каква е нашата мисия и какви са нашите ценности. Това ще определи посоката ни и какво правим в нашия живот. И ние вече говорихме за нашата цел, говорихме също за нашето видение, за нашата мисия. Нашата цел е изграждане на Божието царство. И ние го правим като прославяме Бога, подражаваме на Христос и обучаваме Негови последователи. Нашето видение е Господ Исус Христос да ни преобразява. Той да действа и в това преобразяване ние да ставаме повече и повече като Него. Нашата мисия е да благовестваме на изгубените, да създаваме ученици и да правим добро. Това са същите неща, които Исус Христос правеше, докато беше на тази земя. И отново аз ще кажа тази мисия, за да може ние да я запомниме, че ние сме се посветили да водим хора при Бога, да ги утвърждаваме във вярата и да ги екипираме за служение, като влагаме себе си в тях, като ги мотивираме и подпомагаме да се възпроизвеждат в множество поколения последователи на Христос. И миналия път започнахме да говорим за нашите ценности. И всъщност разгледахме две основни ценности. И едната от тях беше общение. За нас като църква е важно да имаме общение. Защото без общение ние не бихме могли да бъдем едно семейство, без общение ние не бихме могли да бъдем части на едно тяло. Без общение ние не бихме могли да бъдем живи камъни, които се съграждат заедно в един духовен дом. И също ние говорихме за благовестието. Освен общение, под което ние разбираме изграждане на взаимоотношения, любов и простителност, етническа толерантност, единство с останалите християнски църкви и деноминации, здрави семейства и гостоприемство. Също ние говорихме за благовестието и казахме, че ние желаем всеки един от нас да бъде личен благовестител. Като това, което говориме, са библейските истини, ние използваме съвременна комуникация, говорим на съвременен език, пеем съвременни песни и това, което ние споделяме, е благодат и желаем да доведем хората до покаяние и новорождение. Нашето спасение не е изработено от нас, но то е получено. Благовестието не е какво ние правим за Бога.
а какво Бог е направил за нас. Слава на Бога! И целта е да бъдем новородени, защото се казва, ако е някой от Христос, той е ново създание. И днес ще продължим да говорим за тези наши ценности, за които аз би желал ние да се съгласиме, че това наистина са нашите ценности. Миналия път аз ви питах за първите две ценности, които са общение и благовестие. И вие казахте, че сте съгласни, че това ще бъдат наши ценности. Ние да общуваме заедно, да се събираме. Затова Словото казва да не оставаме събирането си, както някои имат обичай. И също благовестие. Защото затова Бог ни изпълва с духа си, за да бъдем благовестители, за да бъдем говорители на Неговия спасителен план. И следващата ценност е утвърждаване. Под това ние разбираме няколко неща. И първото от тях е духовен растеж. Значи, ние не очакваме всеки, който влезе в църквата, да бъде посветен християнин. Това се отнася и за нашите деца. Когато те започнат да ходят на църква, те са невярващи. Дали никой не се ражда вярващ. Но те трябва да научат благовестието, да научат за Исус Христос, да осмислят това нещо, да влезе в сърцето им, Бог да ги докосне, те да повярват и след като повярват, да започнат да растат духовно. Така че, ние не очакваме всеки, който влезе в църквата, да бъде посветен християнин. Напротив, най-вероятно хората, които идват в църква, те ще бъдат светски хора. И не искаме те да дойдат. Ние не искаме, когато дойдеш в църква, да оставиш цигарите. Или алкохола. Ела в църква с цигарите и с алкохола. Искаме те с всичко, което правиш, да дойдеш в църква. И от тук нататък вече, когато Господ започне да работи за тебе, в тебе, Той ще те освободи на Неговото време. Така че, след като човек дойде в църквата, ние очакваме той да започне да расте духовно. Това означава всички ние да се доближаваме повече и повече до съвършеният образ на Христос във всяка сфера на нашия живот. Това означава да растем духовно. Да растем духовно означава да ставаме подобни на Христос. Означава да реагираме като Него, да постъпваме като Него, да говорим като Него, да се молим като Него. Всичко, което правим, е да бъдем като Него. И ако в нашият живот няма растеж, тогава ние трябва да се зададем въпроса защо. Защо? Така че очаквайте, ако някой идва в църква, в началото, когато ние не очакваме той да бъде посветен християнин. Ние очакваме той да дойде с всичките си пороци, той да дойде с всичките си неща, всичките си обременености, с всички неща, които има от стария човек, от стария си живот. Но след като той започва да ходи на църква и мине известен период, да кажем 1 година, след 1 година, ако той е същия какъвто е бил преди 1 година, тогава ние ще го питаме, какво става с тебе? Ти действително вярваш ли в Христос или не? Очакваме ли, желаем ли да имаме духовен растеж в църквата или не? Какво ще кажете? Желаем. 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 И ако някой се нуждае, ние ще го избутаме от тази зона на плътско удобство. Защото плътското удобство казва, нека да ходим да се разхождаме по време на богослужението. Нали? Но ние му казваме, не, ако ти искаш да бъдеш християнин, ти трябва да се научиш да се покланяш на Бога. Ако ти искаш да бъдеш християнин, трябва да се научиш да се молиш. Ако искаш да бъдеш християнин, трябва да се научиш да се справиш с изкушенията. И тук идват духовните дисциплини. Затова духовните дисциплини са една от нашите ценности. Характерът ни може да се определи от нашите навици.
Затова в църква ние желаем да помагаме на всеки един да развие добри и благочестиви навици. Четене и изучаване на свещеното писание с цел чуване на Божия глас и добиване на Божията перспектива към живота и служението. Това да не бъде изключение, но да бъде навик. Аз затова и говорих на нашите деца тази сутрин, че дори и да не знаеш да се молиш, дори да ти е скучно, когато другите се молят и не можеш да се молиш, ти можеш да слушаш този, който води молитвата и да кажеш амин. Ти можеш да отвориш Божието Слово и да четеш по една глава на ден с молитва. Господи, отвори очите ми, за да виждам чудесни неща в Твоя закон. И тогава постепенно ти ще се научиш как да се молиш, как да се приближаваш при Бога, как да бъдеш чувствителен към водителството на Святия Дух. Защото ние всички се нуждаем от водителството на Святия Дух за решенията в нашия живот. За това какво да учим, къде да работим, за кого да се оженим, колко деца да имаме, къде да живеем и всички други въпроси, които живота поставя пред нас. Ние не трябва да се чудим какво да правим. Но когато възникне въпрос, да се обръщаме към Бога. И да кажем: Господи, дай ми водителство. Дай ми отговор. Дай ми насока. Чрез Духа Ти, който живее в мен. Защото виждаме на много места в Деяния на апостолите се казва: Святия Дух рече, Святия Дух каза, Святия Дух видя се добре на Святия Дух, Святия Дух ги насочи, Святия Дух ги възпря. Те бяха водени от Святия Дух и Бог желае същото да бъде с нас. И някой може да каже: аз не мога да слушам гласа на Святия Дух. Не може, защото не си се научил. Значи, това е както свиренето на музикален инструмент, например на китара. И аз не можа да свиря на китара, но когато имах желание, започнах всеки ден по 1 час да се упражнявам. И когато се упражнявах, след няколко години вече можех да свиря на китара. По същия начин е с молитвата и с четенето. Ти можеш да кажеш: аз не мога да чета Библията. Не можеш, но ето това е дисциплината. Значи дисциплината означава да правиш нещо и ако ти постоянстваш в него, след време ти ще можеш да го правиш. В началото ти не си можел, но ако ти постоянстваш, чрез дисциплина ти ще се научиш да го правиш. Ето затова духовните дисциплини са важни за нас. И целта е да стигнем до отношения на настойници към всичко, което притежаваме. Духовният растеж, една от най-високите степени на духовен растеж преди възпроизводството, е да осъзнаем, че ние сме настойници. Всичко, което имаме, не е наше, но е на Бог. И това включва и нашите деца. Ето тази сутрин аз имах и това на ум да им кажа, че всъщност вие, наши деца, сте дар, който Бог е дал на нас. Но вие не сте наши, вие сте Божии. Защото Бог е който ви е дал. Ако Бог не ви беше дал на нас, вас нямаше да ви има. Вие сте Божий дар за нас като родители. И ние сме ваши настойници. И като ваши настойници ние сме отговорни пред Бог. Какво ще правим с вас? Ето затова, ако ние не ви възпитаваме в Божия път, ние се чувстваме губещи. Ние се чувстваме победени. Ние се чувстваме неизпълнили задълженията си като настойници. Но вие също пък трябва да знаете, че вие сте настойници на това, което Бог ви е дал. И за това ние трябва да практикуваме
духовните дисциплини, да имаме духовен растеж. И целта е също, една от другите ценности е християнски интегритет. Това означава цялостност в нашия характер, да нямаме пороци, да нямаме пропуски. Това е както един кораб. Той може да бъде чудесен кораб, който може да плува. Но ако има една дупчица в неговия корпус, ще започне да се пълни с вода. И като започне да се пълни с вода, когато водата в него стигне до определено ниво, той ще потъне. Така и в нашия характер, ние можем в някои области да бъдем много благочестиви, много силни, но да имаме християнски интегритет означава не само в някои области да бъдем силни, но означава във всички области да бъдем силни. Това означава не само да не крадеш, но също и да не лъжеш. И не само да не лъжеш, но също и да не прелюбодействаш. И всички неща, които се говорят в Божието Слово. Това означава да бъдем хора, които са известни с това, че се държат на думата, че са постоянни, сериозни, дисциплинирани. Това обаче не означава, че нямаме чувство за хумор. Хумора е дар от Бога. И ние трябва да имаме чувство за хумор. Бог има чувство за хумор. Но, от друга страна, ние трябва да имаме този християнски интегритет.